Как изглежда апартамент за 365 000 евро в един от най-предпочитаните квартали за живеене в град Варна, а именно Чайка. Само на 200 метра от морската градина и на 15 минути пеша от плажа. Нека ви го покажем, продължавайте да гледате. Имотът е 4-стаен и се намира в нова модерна сграда с луксозни общи части. Разположен на втори висок етаж, в отделен вход с още само 2 жилища и площ от 131 квадратни метра, върху които са разположени 4 стаи, 2 бани, 2 тераси, коридор и складово помещение. Жилището е с 100% правилни форми, като всички настилки са изпълнени с висок клас, а всички електрически уреди са все още в гаранция. Имате и опция за закупуване на подземно паркомясто в сградата. За повече информация и огледи, свържете се с консултант Владимир Темнялов на посочения телефон. Както и не забравяйте да ни напишете в коментарите какво мислите за него и да последвате нашия TikTok профил за още интересни продължения.